Ма е много готин. Ама ако съм навътре и това мине покрай мене, знаеш какво ще стане? Световният рекорд на 300 метра крол ще го подобря. Ма той е много дружелюбен. Да, ама като те пипне... Няма, ето ми, да. Как е на пипне? Лизгав. Като мида. Ето тук отгоре има две неща. И... О, той си събра, крилата си събра. О, притеснихме го. И замина някъде надолу. Чакай да може да изплува. Да, той след малко. Ей, така ляга настрани и се отпуска. Може би да се прави на умрял. Ма много е странен. Много странен живот. И после почва да ходи пак. Да плува. Аз първо го помислих за ръкавица. Някакъв буклук изхвърля. После викам, та ръкавица, какви викам движения има, повторяеми.